Живот с рак на гърдата. Среща с Айван Андреев, който осъди институциите за дискриминация и продължава битката си с болестта. Изкуството, което дава крила. Гостуват Ники Илиев и Наум Шопов. И сега историята, която ви обещахме. Благодарение на Айван Андреев, диджеят от Пловдив, мъже с рядка диагноза вече получават безплатни лекарства. Как се печели битката с здравната каса, Райна Зайкова ще ни разкаже. Сега включваме на живо от Пловдив. Райна, здравей! Здравейте, колеги от Пловдив. Изключително ми е приятно да ви поканя в дома на диджей Айван Андреев. Мъжът, който спечели точно така тази битка, до нас е и неговото семейство, съпругата му Димка, Александър големият син Диан и адвокатът Кристиян Гьошев, който беше плътно до него през цялото това време. Те са приятели над 20 години. Какво се прави в дома на един диджей рано сутринта? Не знам дали ще повярвате, но ние от 7 сутринта тук пеем, така че съседите да ни извиняват. Добро утро, Айван! Добро утро! Радвам се, че ни приемаш в дома си. Звучи музика. Не мога да ви откажа. Не бих ви върнал никога. Знаеш ли, че началото на работната ми година започна с теб и краят на работната година отново, да, е с теб? Не знае. Това ми изненада. Как се чувстваш към този момент? В момента се чувствам много щастлив. И винаги обичаме гости в къщи, така че добре дошли и на всички зрители на BTV. Ти спечели една изключително голяма битка. Тази битка не беше само за теб, беше и за всички мъже. Да, така се получи, но още по някакъв начин не го осъзнавам съвсем като някакъв голям успех. Радвам се, че вече мога да мисля за бъдещето и да правя планове. Защото преди това, когато не беше така, нещата бяха месец за месец и мисля, че всеки може да си представи какво е това да живееш месец за месец. Ти получи безплатни лекарства. Всеки месец влизаш в болница, за да ти слагат тази инжекция? Само ходя за няколко часа. Обадиха ли ти се мъже, които бяха също с твоята диагноза, така, давайки им сила, че ти даде гласност? Честно казано не, и ги разбирам, защото все още в България на раково болните се гледа странно, нищо, че сме 21 век. Много често, като споделям на някой, че имам проблем, и той почва да се кръсти. Ти продължаваш с караокетата. Царя на караокето си известен в България. Колко музика, да, караокекинг. С колко музика разполагаш? С българските са повече вече от 2000, а другите са, може би, 50 хиляди. Не знам, вече спрял съм отдавна да ги броя. За мен е важно хората се забавляват и винаги да има песента, както е нашия слоган, за всеки вкус имаме песен, за всяко настроение. И продължавам да работя. Аз не съм спирал да работя, просто когато не бях с тази терапия, ми беше на моменти много трудно. Защото всеки, който е бил на химиотерапия, знае, че си спадаш в едно такова състояние, където нямаш сили, не ти се яде, не ти се прави нищо. Сега вече не е така с новия медикамент, чувствам се много жизнен и, както казах, имам много планове за новата година и много неща свърших в тази. Добре, сега да чуем за първи път и съпругата до Айван, Димка. Добро утро! Мъжа ви е изключителен борец, вие бяхте при него през цялото време, зад гърба му. Какво искате да кажете на хората, които го подкрепиха? В една битка трябва много подкрепа. Затова искам да благодаря на нашето семейство, на родителите, на всички приятели, на вас като екип, на Крис, за това, че бяхте до нас и ни подкрепихте. Едно голямо благодаря на всички. Александър, баща ти е пример. Какво обичате да правите заедно? Сутринта пяхме тук. Пеете ли с него рано? Да. Рано не, ама пеем постоянно. Какво обичате да пеете? Всякакви музика с него. Постоянно си измисляме нови песни да пеем. Имаме голям репертуар от песни, които пеем. Диан, твоята любима песен с тати? На мен любимата ми песен с баща ми... По принцип, аз с баща ми не съм пял до сега, но... Искаш ли да пеем накрая? Или поне нямам спомен да съм пял с него.
Добре, имаме караоке, накрая ще направим една песен. Кристиян Гьошев, адвокатът, който спечели тази битка. Приятели сте с Айван повече от 20 години. Защо се заехте с това дело? Кауза ли беше? Кауза и приятелство. На първо място приятелство, наистина. Това беше нещо, което беше важно за всички, но най-вече за него и семейството. И аз за това го приех и го приемам все още твърде лично, тъй като второто дело приключи едва дори сега септември, защото ние 2 пъти осъдихме Здравната каса, включително директора и беше глобен за неизпълнение на съдебното решение. Това е всъщност победа и за всички мъже в България. Абсолютно, които са някъде около 1%. А държавата нямаше пари за тях. Пеете ли заедно? Знам, че сте приятели. Пеем, но не сме пяли отдавна. Сега мисля в ефира да си припомним какво беше, макар че то рано много не се пее сутрин, но ние сме разпяти вече. Добре. Коя песен ще изпеете сега, специално за зрителите на BTV? Какво сме подготвили? Тук е караоке. Песента е новогодишна, по желание. Позната е от репертуара на пловдивската група 032 и Любо. Но ние ще направим наша версия. Добре, хайде, докато подготвим нещата, да питаме момчетата, вие ще пеете ли? Да пускаме вече? Да. Ще пеете ли? Ти нали каза, че не си пял? Искаш ли да пееш? Да. А на копчетата, Да. като бяхме заедно тримата. Хайде, пускаме песента и всички тук може би ще застанат. Сега, Димка, ще пеете ли? Не, вие не. Добре, хайде, който иска да пее. Сега трябва да кажа, че предстои още една изненада. Оператора Божидар Дойчев, който също пее. Мечта му е също и на него да пее, така че оператора също застава и ще пее. Аз съм зад камерата. От минала година тихо е, светът спокоен спи. И сега ние започваме. Очакваме на новата година. И сега всички. С пожелание за всички нас. Да е честита година нова, да бъде мирна и плодородна, да има песен в живота, а за децата усмивка нова. Благодаря ви, Райна Зайкова, и добро настроение от Пловдив.